сърцето ми трепа мига. Най-чиста, искрена любов е към твоето чедо, да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо. Най-чиста, искрена любов е към твоето чедо, да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо. Да пораснат весели и красиви, мама и тати да са горделиви. Гордостта на една жена са нейните деца, да пораснат весели и красиви, мама и тати да са горделиви.
mama da priliča princesa. Mama da milува, tati da целува, Жулиета. На мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Айде вече, Дики. Я се работи. Чакай. Айде там. Виж, Дани. Виж там. Добре. Дай ми кутийката с водопачката. Ето се беше разподеля. Добре. Опа, той тикна. Сега ли трябва да се Ти малко нагоре да се хвана. То налера? свиркетата ги дай на... добре. Първо там някъде. Айде. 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 Там вътре има ли? Дай. На мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета.
за лъжка закачка. За всички мои приятели и фенови, които обичат казанлъшкия кючек специално от мен. Стил Спас Бонев. Приятно слушане. Такова. Нямам дрехи. Трябва ми купи дрехи. Шефа, за цялото му семейство да са живи и здрави, прави и корави. Титуляра ли бути? Титулярен? Хайде, Василе! Туляр! Туляр! Няма как така. Има, обладил и дейно. Не
моето щастие, обичам те, запомни. В сърцето си ми ти, любовта ми ти дари. Живота ми се промени, когато ти се появи в живота ми. Само ти единствена си в моята душа, обичам те, казвам ти. Живот мой, това си ти, Господи, любовта много силна е била, принцесо моя, ще пея за те сега. Имам си една дъщеря, най-красива е на света. Това е то любовта на мамата ти, принцеса трета. За теб живея, обичам те, за тебе дишам слънчице. Татко винаги до теб, но е малко сладко създание. Seni seviyorum Elif, sensin benim her şeyim. Gözlerine bakınca seni buldum ben karşımda. Geceleri sana çalınca dina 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 dina. Kaderimsin sen benim, yaşamak güzel sebebim. Обичам те, казвам ти. Живот мой, това си ти, Господи, любовта много силна е била, принцесо моя, ще пея за те сега. Имам си една дъщеря, най-красива е на света. Това е то любовта на мамата ти, принцеса трета. За теб живея, обичам те, за тебе дишам слънчице. Татко винаги до теб, но е малко сладко създание. Seni seviyorum Elif, sensin benim her şeyim.
Пак казвам, моля се за Йорданка, която е наистина всеки от вас. Седнете, седнете, просто внимавайте. Започваме. Благословен Бог наш, всегда, нина и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Господи, Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Йорданка и да се отпечата кръста на единродния Твой Син в сърцето и помишленията им, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху нея, като бъде съединена в удобно време със светата Ти църква и усъвършена чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живее по Твоите заповеди и опази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в Царството Ти. По благодата и човеколюбието на единродния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Господи, Савот Божия Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабинята си Йорданка. Потърси, издири, прогони от нея всички действия на дявола. Запрети на нечистите духове и ги изгони, очисти творението на Твоите ръце и като потреби силното си действие, смажи сатаната скоро под нозете й. И дай да побеждава над него над нечистите му духове, да получавайки от Тебе милост, да се удостои с безсмъртните и небесни Твои тайни и слава да отправи на Тебе. Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Вечна Владико Господи, който си сътворил човека по Свой образ и подобие и си му да възможност за живот вечен, после като отпадна чрез греха, не си го презрял, а си уродил чрез въчеловечаването на Твоя Христос, спасението на света. Сам Ти приеми в небесното си царство и това Свое създание, като го избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума, за да сияе в нея просветата на Евангелието Ти. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пламешки демон, от лоши привидения. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит, и се загнезде в сърцето й. Амин. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит, и се загнезде в сърцето й. Амин. И изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнезде в сърцето й. Амин. Сега цялата едничка се обръщаме към Господа. Обръщаме се. И Васил, вие отговаряте вместо Йорданка, тъй като тя е малка. Отговаряте силно. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрапвам се. Отрече ли се от сатаната? Отрапвам се. Отрече ли се от сатаната? Отрапвам се. Обръщам се обратно. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчета ли се с Христа? Съчета ли се с Христа? Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам.
Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като в Цар и Бог. Сега, Васил, аз ще прочета символа на нашата вяра. Това, в което ние вярваме, православните християни. И когато Йорданка порасне и стане голяма, вие като не духовен отец, духовен баща, кръстник, трябва да й разкажете за този символ на вярата, за да може и тя да знае какво вярва. Не е просто някаква сила, нещо необяснимо, а точно и ясно това, което аз сега ще прочета. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплътил Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе расна за нас при Понтия Пилата и страда бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света го Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който говорил чрез пророците. Една свята, съборна и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетали се с Христа, съчетали се с Христа и поклони му се, само Васил, хванете се и повтаряйте един път. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасе всички човеци и да достигне до познание на истината, сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, призови рабинята си Йорданка за светото Твое просвещение и удостои с тая велика благодат на светото Твое кръщение. Сними от нея ветхостта и обнови за вечен живот и изпълни силата на Светия Твой Дух за съединение с Твоя Христос, та да не бъде вече чудо на тяло, а чудо на Твоето царство. По благоволение благодат на единородните Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим, за мира свише спасението на нашите души, за мира на целия свят, за този свят храм и за ония, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещение наш митрополит Йоан, за честното свещенство, за диаконството в Христа, за целият църковен притчи народ, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода, силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тази вода, прогонваща всеки оковарен замисъл на видимите и невидими врагове. За да стане тая, която се кръщава във водата, достойна за нетленото царство. За да бъде водата за нея баня на обновлението, за прощение на греховете и дреха на нетлението. За да чуя Господ Бог гласа на нашето моление, за да бъде избавена тя и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй.
Ке да упоменем заедно всички свети, пресветата пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Пресна Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Сега се вече на масичката. И връщате. Дани, виж там, виж тук. Алилуя, алилуя. Виж там. Алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и веществата, сега и винаги во веки веков. Амин. Вземете чашачето. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Разсерявам душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме строиха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Сега, тя стъпва ли си на краката? Да, държи само. Така и обърнете пак към мене, да може да бабушка. Сега помазваме. Васил, казвате на всяко помазване. Амин. Тече да раздо Светло. Тече да раздо Светло. Тече да раздо Светло. Тече да раздо Светло. Чакай. Видел е. Тече да раздо Светло. Тече да раздо Светло. И кричете. Тече да раздо Светло. Пострива се Божията рабиня Йорданка в името на Отца и Сина, Брата Света и Светия Дух. Амин. Няма. Сега. Слагате на маста. Челото, ръцете, ушите, врата, краката и обличате. Врата излушете и качете това. Айде, обличаме. Зачем ли това? И Божествено свещение животворното помазание. Дай дух и си дарил прошка на волните и неволни грехове. Сам Ти, благосърдни Владико, се царю, подари печата на дъра на Светия и Всесилен и в поклонението и духа му да се покланяме и причастието на светото тяло и драгоценната кръв на Твоя Христос. За попази душата и чистота и правда, тъй да благовеше всяко дело слово, да стане дъщеря и наследница на небесното Ти царство. Защото Ти си наш Бог, Бог, който милува и спасява, и на Тебе слава отправяме, с единороден Твой Син и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Обличи се рабинята Божия Йорданка в дреха на правда, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост си осветил от пълнотата на купела вярващата в Тебе. Благослови този младенец, нека слезе на главата му благословението Ти. И както чрез пророка Самуил се благослови царя Давида, и старческия седина, да Те отправи слава и да види Иерусалимовите блага през всички на живота си. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение
на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Служи и другата по нея. Елицимо Христа, крестисте се, во Христа облекохте се, Алилуя. Елицимо Христа, крестисте се, во Христа облекохте се, Алилуя. Елицимо Христа, крестисте се, во Христа облекохте се, Алилуя. Премъдрост да застанем прави, за да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички! Ще се чете Светото Евангелие от светия апостол и евангелист Матей. Да внимаваме! Станете да прочетем Евангелието и после пак ще в онова време 10 ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: дадена са всяка власт на небето и на земята. И те идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички до свършъка на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Сядайте. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си, с името на нашия Господ Исус Христос и Духа на нашия Бог. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй, Боже, по великата си милост, молим Те се, чуй, помилуй. Още се молим, пострете темата, за благочестивия православен български народ и за христолюбивото наше воинство. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит Йоан и за всички наши в Христа братя. Още се молим за ново просветената Божия рабиня Йорданка, за да бъде запазена през всички дни на живота й, във вярата на чистото изповедание, във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божиите раби Васил. Името? Как? Тинка. Ти как скажеш? Миролюба. Николай. Другото е не. Възприемниците, защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе въздаваме слава, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божие упование наше, слава Тебе, Христос истинския Бог наш, който благоизволи да се кръсти от Йоан заради нашето спасение. Помолите на своята пречистена и порочна свята майка, на преподобните и богоносни наши отци, и на светите мъченици Адриан и Наталия, чиято памет честваме днес, и на всички свои светии, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. По молитвата на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Той сега ще го свети от деца. Сега, извикате бабите само да бъдат. Бабата? Бабо. Кръстниците става част от вашето семейство. А Йорданка става вече част от вашето семейство. Тя вече става ваше дете. Казахме, вие се грижите само за духовното. Баща и майка, те се грижат за останалото.
но е важно това, което зависи от вас в сила кръстник и от вас като семейство на кръстник, да направите сватбата. Защото това е смисъл. Не просто днес да сте тук, да дойдем, да го кръстиме, да се почерпите и да се каже, айде готово, кръстено е. Смисъл е съвсем друг. Смисъл от днес нататък, това да се възпитава, да се ходи на църква, за да може да порасне самото то. Да си ходи, да се моли, да се старае да бъде добър човек, да почита, уважава родителите си, да се грижи за тях, а не да ги оставя и да мисли само за себе си. Разбирате? Това прави човека вярващ и добър, възпитанието, което дават родителите и това, което вече той порасне, прави за себе си. Така че най-важното, което остава е да причастите Йорданка за първи път. Сега тя е родена, а къде е родена? В Стара Загора. А къде живеят родители? А те там живеят. Вие сте от тук. Добре, значи предавате на родителите, като се предадат в Стара Загора, в някоя църква, където си ходят, да я заведат, да я причастят. Причастни се казва. Родителите в Стара Загора да заведат Йорданка за първо причастие. И след това периодично да се водят, да се причастяват. Това е възпитанието в близките 7-8 години, тъй като тя е мъничка. А вие, когато имате възможност да се видите с нея, се виждате и се общувате. Когато не се виждате, се молите. Като влезнахте в храм на Палец свещичка за вас и за вашите деца, разбрахте, Йорданка вече е част от вас. Както и обратното. Вие като се молите за вас, споменавате Васил и неговото семейство. Защото Васил да се надяваме, че бъде много важен човек в живота на Йорданка. Не само днес, а за цял живот. Така, Бог да помага, да дава сили, Йорданка да расте жива и здрава, вие да си свършите работата като семейство, кръстници, родители, каквото трябва, за да може тя наистина да бъде стойностен човек и добра християнка. Сега, това е детски молитвеник, когато подрасне, да се чете молитвички, а това ще бъдете на родителите. Това е календар за постните дни, когато човек нещо му кажи, да се изповяда греховете, да се причисти също и да се чувства както трябва, спокойно. Сега, тези свещички били затворете събирате нещата, папчетата да е важно, документите да не се загубят. Много е тук. Дани. Дани. Ja, ще стане ли така? Айде. Опа. Не, тя ще го дърпа. Няма. Айде. Няма. Взема я, тя ще спи вече. Събираме. Те грижат за нас, защо да не слушат, защо да не обичат, защо? Ето, за това е. Защото Тук да се снимам с тебе. Клима, карай. Ще ме изгоня телата. Имах си аз една мечта, Бог да ме дари с дъщеря. С любов те чака, радвах се и плаках, и днес те гледам целия ми свят държиш в ръце. И казах не забравяй, винаги до
мечта. Ще благодаря винаги на Бог, че точно теб ми прати мое слънчево дете. И казах не забравяй, винаги до теб е мама. И каквото и да става, аз ще съм до теб. И казах не забравяй, любовта ми е голяма. Боже, само ти пази, едичка ми е тя. Как съм живяла без тебе не знам. Погледна ме и ми осмисли живота. Гордост голяма за всяка жена е да чуе тя думата мама. Какво да правим сега? Не през вратата, вътре. Майко. През вратата ли трябва? През вратата. Ми даде. Еврейче. Християнче ти го връщам. Какво ми даде? Еврейче. Християнче ти го връщам. Какво ми даде? Еврейче. Християнче ти го връщам. Само не сега на кръстниката ръката. Анчелина. Да не се разболява, да не вижда болести. Те е кръщян. Това е така. Да те е живе да. Да не се разболява ни. Хайде, учвай да храниш. Да се вижда. Кой? Той е скара за това. Исканата. Не мога да видя такива работи. И го не са твои неща. Той не бил, бе. Ти да скара ли? Само порки. Абе, ще взел две каси колата, бе. Пак се напиеш с две каси кола. Няма да има проблем. И ви кой ще пиете? Айде да направим чата, добре се дойде. Имаме едно момче тук много плачи. Дай да го оправим, да. Айде момче, дето праща. Ари, не знае. Кой ти е баща? Кой ти е баща? Да, той не е баща. Майка си, майка си. Ау, пак ме да. Дайте чили. Ние да чаша.
Няма, дай, тук, връхни в портфела си. Ако не, ще знаете да парка. Давайте ли? За две цита. Трябва да плаща. Кадалъчка закачка на Спас Бонев да продължава. Искам да се играе. Искам да ви поздравя с учебник, който записахме преди малко, а именно Казанлъчка закачка. За всички мои приятели и фенове, които обичат Казанлъчкия кючек специално от мен. Стил Спас Бонев. Приятно слушане. Айде, Вуче, давай, Вуче!
няма ли после? Оставай му го той, чакай. Айде, Няма му открата. няма пари за да се после си дам аз. Айде. Дай карначета. От името на оркестър Факултета искаме да поздравим най-големите, най-богатите град Добрич, дискотека Капасас. Айде! Камера! Чанта! Али, видей ги! Отдай ма ти път! За всички наши приятели, за варненците, една кабатан баба, айде Варна! И така, продължаваме за Бургас, Айтос и Карнобар. За най-мощните, най-силните. Канакюче, яваш, яваш. В живота ни има една постоянна величина.
големите ланци. На всички Ромия дета да свири оркестър факултета. Сърцето ми трепа на мига, най-чиста искрена любов е към твоето чедо, да порасне весело, красиво